В студиото вече е Хасан Адемов, депутат от ДПС и председател на социалната комисия в парламента. Здравейте и добре дошъл в нашото студио, господин Адемов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Кое препъна обсъждането на кодекса за социално осигуряване между двете четения в пленарната зала? Има ли опасност да не ви стигне времето до 5 март да не успеете да го приемете на второ четене? Разбира се, че има такава опасност, защото управляващите решиха да внесат този законопроект в последния момент. Той беше разгледан в Министерския съвет на 30 януари миналата година. Беше внесен след това на 5 януари в Народното събрание, след това в Комисията на по труда, социалната и демографска политика на 12 януари, което означава, че в изключително сгъстени срокове Комисията по труда и социалната политика трябва да приеме законопроекта на второ четене. Сега, това, което създаде проблеми, тъй като този законопроект, по него се работи през последните 3 години, няколко правителства, няколко министри на труда и социалната политика. 2019 година, август месец, работните групи и участници в тези работни групи издадоха официално с проект за промени в кодекса социално осигуряване, който основно трябваше да уреди задачата пред този законопроект беше да уреди фазата на изплащаните, като сега месец септември 2021 година предстои тези, които са родени през 60-та година, около 17 000 жени, да получат, да придобият право за така наречената втора пенсия. Какво се случи междувременно? В хода на съгласувателната процедура в Министерски съвет, Комисията за финансов надзор, която е държавен регулаторен орган в сферата на социалното осигуряване, реши да внесе 36 страници предложения, нови, които корено променят философията на внесени от Министерския съвет проект. Това е класически пример за това, че междуотделните институции, Министерски съвет, държавни регулаторни органи няма необходимата в такива случаи корелация. Ние от Движението за права и свободи непрекъснато говорим на тази тема през последните години, че институциите в България не умеят да стигнат до консенсусни решения, не умеят да говорят помежду си. Тези представители на Комисията за финансов надзор през всичките тези 3 години във всички работни групи са имали възможността да правят своите предложения. Голяма част от тях са приети в проекта на Министерския съвет. Изведнъж се оказва сега, че има нови предложения. И това, което трябваше да направи Комисията по труда, социалната и демографска политика и бюджетната комисия, да сформират от 12 без 5, както се казва, една импровизирана работна група между представителите на Комисията за финансов надзор и Асоциацията на дружествата за допълнително пенсионно осигуряване. Кое основното беше от тези 36 страници, господин Адемов? Онзи начин, по който се изчислява продължителността на живота, според който трябва да се взима и пенсията ли? Това ли беше препъни камък? Има много текстове, които предлагат от Комисията за финансов надзор, но основните бяха свързани с увеличаване на капиталовата адекватност. Вие знаете, че в проекта на Министерския съвет капиталовата адекватност на частните пенсионни дружества се увеличава от 5 на 7 милиона и половина, т.е. с 50%. Другото, което беше така наречения препъни камък в дискусиите между Комисията за финансов надзор и частните пенсионни фондове, беше това, че както вие казахте, така наречените биометрични таблици. Биометричните таблици са тези, които определят продължителността на живота след придобиване право на пенсия. На базата на тези биометрични таблици се определя както размера на пенсията, така и пожизнения характер на пенсията, за колко време може да се получава. Въведете ни малко в детайли. Да не би някой да се стреми хората да получават по-нисък размер на пенсия или да я получават по-малко време върху това ли ще има въздействие текстовете, за които говорите? Не съм убеден, че има такава опасност някой от участниците в този процес да предлага решения, които да са в ущърб на осигурените лица. Аз и в пленарна зала, когато се обсъждаше на първо четене този законопроект, заявих, че е намерен тънък баланс между интересите на частните пенсионни дружества и интересите на осигурените лица. Дебело трябва да се подчертая, че в законопроекта има текст, който е изключително важен за всички осигурени лица. И този текст дава възможност на частните пенсионни фондове да изплащат пенсии не по-малко от брутния размер на внесените осигурителни вноски. Какво значи това? Какво ние сме внасили всеки месец? Това означава, че осигуреното лице през всичките тези години в своята индивидуална партида, ако е внесъл примерно 10 000 лева, плюс таксите, които са удържани, инвестиционни такси, такси за управление и така нататък, които са разписани в закона, се прибавят към номиналните вноски и
човек получава това, което е внесъл и нито една стотинка по-малко от тези. Тоест, искате да кажете 10 000 лева, с които давате пример, и ако сложим още 2000 лева такси, 12 000 лева. Не само такси, а има и пари от инвестиции. Нали, тези дружества инвестират тези пари от индивидуалните партиди на осигурените лица в различни типови инструменти, които са разписани в инвестиционния портфел на в Кодекса за социално осигуряване, така че парите, които са брутни вноски, от които междувременно през години са удържани такси, тези такси се прибавят, брутните, а не нетните вноски, към тях се прибавят и средствата, които са от доходността от инвестициите, и се получава онзи размер, който трябва да бъде изплатен по различните пенсионни продукти, те са три вида, които са разписани в закона, на осигурените лица, когато придобият право на пенсия. Господин Адемов, само че има кризи, икономически, COVID-криза, може би ни очакват и други ситуации, при които доходността няма да е толкова висока или понякога даже може и да е отрицателна. Защитени ли са парите на гражданите по този начин, по който вие казвате, ако се случат две поредни години с отрицателна доходност, откъде ще се вземат пари, за да бъдат изплатени пенсиите? За щастие, през всичките тези години от 2002 година до сега, при функционирането, доходността на средно на всички частни пенсионни дружества е положителна. Тоест, независимо от кризите, тази криза през 2008 година, която беше сега, коронакризата и така нататък, постепенно частни пенсионни дружества възстановиха доходността и тя е положителна средно за всички пенсионни и осигурителни дружества. Така че няма опасност осигурените лица да загубят. Има инструменти за това, има гаранционни фондове, включително и със собствени средства на частни пенсионни дружества, които гарантират поне минимум брутния размер на внесените осигурителни вноски. Само че се оказа, че сега за първите пенсионери, които ще се пенсионират, пенсиите няма да бъдат в този размер, в който са ги очаквали, ще бъдат по-ниски, отколкото ако те са се осигурявали в НОИ. Защо се стигна до този парадокс? Със сигурност тази тема ще бъде изключително интересна и със сигурност през следващите месеци, със сигурност управляващи, стъпвайки на този аргумент, в последния момент внася този законопроект, защото той е свързан и с политически негативи, тъй като има разминаване между очакванията на осигурените лица и размера на пенсиите, които ще получат първата кохорта пенсионери. Защо се получи това разминаване? Защото ако в Националния осигурителен институт осигуряването е 40 години, в частите пенсионни фондове, сега, до сега поне, за първите кохорти, осигуряването е между 18 и 20 години. Така че няма как за 20 години да очакваме онзи размер, който така се предвиждаше в началото на реформата. Защото тогава се смяташе, че освен пенсията от Националния осигурителен институт, тази допълнителна пенсия от частни пенсионни фондове ще допълни размера на тази пенсия, така че две пенсии да бъдат по-големи от една. Със сигурност промените, които бяха приети в края на миналата година с законопроекта за бюджета на Държавното обществено осигуряване, тогава бяха направени промени в така наречения коефициент на редукция, който намалява парите от Националния осигурителен институт за тези, които се осигуряват частни пенсионни фондове. И сега този коефициент на редукция, вместо до сегашните 20, ще бъде някъде около 8-10%, което означава, че със сигурност, както между прочим заяви министър на труда и социалната политика в Народното събрание, две пенсии при всички положения ще бъдат повече от една. Но големия проблем, който се създаде сега, е в липсата на координация между Министерския съвет, Министерството на труда и социалната политика и Комисия за финансов надзор. Защото Комисия за финансов надзор, предлагайки тези предложения в последния момент, тези предложения бяха естествено в хода на съгласувателната процедура, бяха отхвърлени всичките тези предложения от Министерството на труда и социалната политика и влезе един законопроект, който сега трябва да го прекоряваме. И този начин на функциониране на законотворчеството в България срива доверието в осигурителната система. А няма осигурителна система, която да може да работи без доверие. Особено пък пенсионната система. Това означава ли, че при това бързане, което казвате, че се налага сега и ще се наложи до 5 март, могат да бъдат направени компромиси за така важната пенсионна система? Компромиси са направени още в работните групи. Затова казах преди малко, че е постигнат тънък баланс между интересите на частните пенсионни дружества и интересите на осигурените лица. Защото ако
Осигурените лица не са мотивирани да внасят на реалните си доходи и осигурителните вноски в своите индивидуални партиди, ако няма доверие в тази система на допълнителното пенсионно осигуряване и изобщо на пенсионната система като цяло, няма как, пак повтарям, тази система да работи адекватно, защото младите, които сега стартират своя осигурителен път, ще бъдат демотивирани и няма да проявяват интерес към тази система. Много трябва да им се обяснява, господин Адемов. Аз смятам, че трябва да бъде разяснявано на хората. И то на разбираем език, защото признавам, че тази материя е достатъчно сложна и трябва всички медии, политици, частни пенсионни дружества, министерства да обяснят на разбираем език, за да може осигурените лица да вземат информирани решения, защото за разлика от Националния осигурителен институт, при пенсиониране в частни пенсионни фондове се изисква информирано, активно участие на пенсионера, за да може да избере пенсионен продукт, за да може да избере в крайна сметка мотивирано размера на своята пенсия и това, което ще получава през години. Искам и се накрая на финала на нашия разговор да ви задам и един политически въпрос, понеже вече БСП обяви водачите си на листи и партиите вече започват да обявяват водачи на листи за изборите, които предстоят. Вие водехте листата в Добрич, ако не се лъжи за последния парламент. Избиран сте и от Разград. Сега завършвате седмия си мандат като депутат. Коя листа ще водите за осмия си мандат? Ще водите ли листа? Такава дискусия. Отговор на този въпрос минава през процедурите и критериите за предложение за народни представители. В момента тече процедурата по предложение от общинските съвети, след това следват областни съвети, централното ръководство и чак тогава може да говорим на тази тема. Още за нас е изключително рано да говорим на тази тема. Добре. Благодаря ви за този разговор в нашото студио. Хасан Адемов от ДПС е още от деня. Така се